За да се разбере краят, трябва първо да бъде разрушена лъжата. Лъжата, повтаряна в учебници и хроники, че падането на империята на инките е било внезапно, покорно, неизбежно. Че един народ е коленичил пред стомана и барут и е изчезнал без съпротива. Тази представа трябва да бъде стъпкана, докато не остане нищо от нея. Защото истинската история на завоеванието не завършва с пленяването на Атауалпа. Истинската история започва след това, в тъмното, в яростта, в решението да се умре прав. Куско, пъпът на света, вече не мирише на тъмян и свещена царевица. Градът е задушен от дъха на болести, конска урина и ръждясала броня. Златните стени на храмовете се разбиват с железни длета, за да платят дълговете на войници, които не разбират разликата между красота и плячка. Благородниците на инките гледат как сърцето на света бива разкъсвано парче по парче. В този унижен град живее млад мъж, наречен от историята марионетка. Манко Инка е поставен на трона от завоевателите, за да бъде удобна маска по време на грабежа. Отнасят се с него като с вещ. Унижават го публично. Оскверняват съпругите му пред очите му. Хвърлят го във влажни тъмници, където плъховете имат повече достоинство от наследника на Лайна Капак. Това не е управление. Това е бавно смазване. Но болката, преживявана дълго, се превръща в нещо по-опасно от гнева. Превръща се в студена яснота. Манко Инка започва да слуша, да наблюдава, да учи. Не за да разбере враговете си, а за да открие къде да забие ножа. Той научава, че стоманата се чупи, че барутът се овлажнява, че най-големият страх на испанците не е смъртта, а загубата на злато. Докато завоевателите празнуват предполагаемата си победа, Манко започва да тъче мрежа. През нощта куриери преминават през 4 посоки на империята. В пещери, където конете не могат да стигнат, ветерани от старите войни точат бронзови оръжия. Това не е бунт. Това е подготовка за унищожение. Последната измама на Манко е проста и смъртоносна. Той убеждава похитителите си, че знае къде се намира златна статуя на баща му, скрита в свещената долина. Алчността заслепява Ернандо Писаро. Манко получава разрешение да напусне Куско с минимална охрана. Това е най-скъпата грешка на испанската корона в новия свят. В мига, в който напуска града, маската пада. В свещената долина го очаква не злато, а армия. Хиляди войни, скрити зад билата на планините, стоят в мълчание, което смразява кръвта. Манко захвърля испанските си дрехи, облича бойната премяна и изрича думите, които отприщват бурята. Или ще умрат свободни, или ще убият брадатите мъже. Андите отговарят с рев. Огньове пламват по хълмовете. Войната за душата на континента започва. Месеци по-късно Куско вече е капан. Испанците усещат натиск, който не идва от климата, а от хиляди очи, вперени в тях от височините. Обсадата не е битка за един ден. Тя е бавно психологическо задушаване. Хоризонтът нощем се осветява от безброй огньове, образуващи огнен пръстен около долината. Градът е осъден. Манко използва земята като оръжие. Покривите пламват. Димът задушава. Инките не атакуват открито. Те слизат от покривите, от тесните улички, използват боласи, повалят коне и ездачи. Конят престава да бъде демон. Той е плът и кръв. Улиците се превръщат в лабиринт на смъртта. Испанците се затварят в сградите на централния площад, обкръжени от море от врагове. Главите на пратениците им биват хвърляни обратно през стените. Гладът започва да ги разяжда. Но по-страшно от глада е изтощението. Атаките никога не спират. Докато едни войни се оттеглят, други крещят и удрят. Сън няма. Ернандо Писаро разбира, че ако не бъде превзета крепостта над града, Куско ще стане гробница – Саксайо Аман. Каменният звяр легнал над столицата. Докато той стои, инките ще продължат да се стичат от височините. Решението е взето. Атаката започва. Саксайо Аман не е просто крепост. Тя е планина, превърната в оръжие. Гранитни блокове, сглобени с точност, която отрича логиката на епохата. Зигзагообразните й стени не са украшение, а капан. Всеки ъгъл е смърт. Всеки метър нагоре се плаща с кръв.
Испанците тръгват към хълма с отчаяние, не с увереност. Камъни с големината на човешка глава валят отгоре. Шлемове се вдлъбват, кости се чупят, конете се подхлъзват по стръмните склонове. Въздухът е разреден. Планината се бие на страната на защитниците. Начело на атаката върви Хуан Писаро, гологлав. Раната в челюстта му не позволява да носи каска. Камък, изстрелян от гуарака, разбива черепа му. Той пада. Не от меч. От камък. Смъртта му разклаща редиците, но отстъпление означава гибел в града. Атаката продължава. Испанците се катерят по труповете на конете си, по счупени стълби, по тела. Достигат терасите и там ги чака адът. Всяка кола е самостоятелна крепост. Защитниците се бият до последния човек. Когато оръжията се чупят, използват ръце и камъни. Небето над Куско почервенява от пожари и кръв. Дренажните канали се пълнят. Свещените извори се превръщат в ями на разпад. И тогава се появява той. Истинското му име е забравено, но легендата го запомня като Кахоиде. Гигант сред мъжете. Благородник. Пазител на кръвта на слънцето. Ушите му, разширени от златни плочи, бележат ранга му. Но това, което ужасява испанците, не е титлата. Това са оръжията му. В едната ръка държи толецки стоманен меч, откраднат от врага. В другата – испански щит. Това е еволюцията на война. Инка, който се е учил от враговете си, за да ги убива по-добре. Кахоиде не стои отзад. Той е авангардът. Движи се по бойниците като обсидианов лъч. Сече крайници, разбива шлемове. Хронистите, които мразят каузата му, признават смелостта му. Казват, че енергията му не изглеждала човешка. За инките той е знак, че слънцето още не е залязло. За испанците – демонът на кулата. Атаките се трупат една след друга. Испанците се изкачват по витите стълби, за да срещнат стена от плът и омраза. Ернандо Писаро, поразен от яростта на този човек, нарежда да бъде заловен жив. Иска го като трофей, иска да го пречупи. Но Кахоиде вече не принадлежи на света на живите. Всяка рана го прави по-яростен. Кръвта му се смесва с гранитния прах и той изглежда като оживяла каменна статуя. Използва тесните пространства, блъска враговете в бездната, превръща тежката им броня в смъртна присъда. Слънцето започва да залязва. Името му се шепне сред испанците не с подигравка, а с страх. Това вече не е битка за Куско. Това е доказателство, че духът на Андите не може да бъде окован. Боят в колите се превръща в клане. Няма вече тактики, няма маневри. Има изтощение. Камък срещу кост, дъх срещу дъх. Гранитните пътеки на Саксайуаман, създадени за вечността, са покрити скал, пепел и кръв. Всяка крачка е риск. Всяко подхлъзване е смърт. Испанците атакуват отново и отново, вълна след вълна. Те знаят, че ако не превземат кулите, Куско ще ги погълне. Гладът ги изяжда отвътре. Сигурността, че градът ще стане тяхна гробница, ги тласка напред. Хрониките по-късно ще нарекат това колективна лудост. За хората там това е просто последен шанс да дишат още един ден. Аркебузите мълчат. Дъждът и димът са превърнали барута в кал. Битката се връща към първичното си лице. Дърво, камък, воля. Местните съюзници на испанците треперят най-много. За тях Кахоиде не е човек. Той е жив дух на планината. Наказание за предателството им. Телата започват да се трупат в основата на бастионите. Новите нападатели се катерят по тях като по зловещи рампи. Миризмата е непоносима. Изгоряла плът, метал, прясна кръв. Подът на крепостта изчезва под червено-сива маса. Кахоиде е навсякъде. Вече не защитава позиция. Той е система. Автономна. Ръцете му са вцепенени от дни бой, но сякаш се движат сами. Очите му, хлътнали от умора, търсят лицата на испанските командири. Всеки, който достигне ръба на стените, бива хвърлян в празнотата. Смехът му е сух и нечовешки. Звук, който разкъсва нервите. Защитниците го виждат и решават, че честта да умрат с него е по-висша от позора да живеят покорени. Саксайуаман вече не е крепост. Тя е олтар. Масово жертвоприношение на залязващото слънце. Испанската атака най-накрая пробива по-ниските нива. Първите кули падат след бой стая по стая. Оцелели няма.
Остава само кръглата кула. Сърцето на крепостта. Последният бастион. На върха й стои Кахоиде, сам. Около него са телата на последните му спътници. Стрелите стърчат от тялото му, щитът му е разбит, мечът му е отчупен, но духът му е цял. Болката не го е сломила, тя го е изострила. Ернандо Писаро достига основата на колата. Той заповядва огънят да спре. Гледката го хипнотизира. В рядък жест на рицарско уважение той му извиква да се предаде. Обещава живот, почести, служба при императора. Обещава бъдеще в вериги. Кахоиде поглежда надолу, вижда Куско в пламъци, вижда враговете си върху свещените камъни, вижда робството, което го чака. Съмнение няма. Той взема шепа пръст от земята, слага я в устата си, преглъща. Последно сливане с земята, която е заклел да защитава. След това, в тишина, която смразява кръвта, тръгва към ръба на колата. Кахоиде не вика, не проклина, не гледа назад. Той се увива в наметалото си, скрива лицето си от погледа на враговете и с последен импулс се хвърля в празнотата. Не пада, лети. Тялото му се разбива в скалите под колата и тишината, която следва, е по-оглушителна от целия шум на битката. Испанците не ликуват. На върха на Саксайоаман настава гробна тишина. Те са превзели крепостта, но знаят, че не са победили този човек. Не могат да кажат, че са го сломили. Той е избрал края си сам, суверен до последния миг. Смъртта му е удар по испанския морал. Куско остава под европейски контрол, но нещо се е променило завинаги. Вестта за скока на Кахоиде тръгва по планините като шепот, който се превръща в легенда. Съпротивата не умира. Тя се оттегля. Манко Инка вече не е в града. Той е отвъд обсега на стоманата, в планините, където земята още слуша своите деца. Там събира остатъците от армията. Там войната променя лицето си. Няма повече открити сблъсъци. Има засади, има изчезващи кервани, има пътища, които поглъщат войници. Испанците вярват, че победата им е окончателна. Пишат писма. Говорят за край на съпротивата. Грешат. Докато Манко диша, империята не е мъртва. Годините минават. Войната се превръща в изтощение, в бавно кървене. Предателството намира път там, където стоманата не може. Манко Инка умира не победен, а предаден. Но дори смъртта му не угасява пламъка. Синовете му поемат тежестта. Държавата на инките оцелява още дълго, скрита в джунглата, недостижима за империята отвъд океана. Днес Куско все още стои върху камъка на инките. Колониалните дворци лежат върху древните стени. Земетресенията събарят църкви, но камъкът остава. Саксайоаман още пази града. Терасите на Олантайтамбо все още носят вода по същите канали. Испанците спечелиха златото, спечелиха властта, но никога не покориха планината. Историята помни победителите. Планината помни друго. Помни народ, който отказа да умре мълчаливо. Помни воин, който избра свободата пред живота. Манко Инка загуби царството си, но спечели безсмъртието на легендата. Защото империите падат, камъкът остава.